Здравейте, приятели! Отново с въпроси и отговори за карма. И днес темата ни е свързана с няколко от въпросите ви на няколко човека. Темата е груповата карма и семейната карма, защото все повече, естествено, все повече въпроси получаваме по семейството и по проблеми с семейството. Човек може да разбере какво означава индивидуалната карма, но рано или късно разбира, че индивидуалната карма всъщност е част от груповата карма, семейната карма, кармата на етнос, нация. Тези от нас, които занимават с духовни практики, разбират, че има карма на църквата им, карма на религията им, карма на духовната им група и така. По отношение на професионалната ни реализация си имаме професионална карма, имаме си кариерна карма, имаме карма на екипа, организацията, карма на създателя, карма на основателя и така нататък, карма на мрежата. Затова рано или късно ще ви се наложи да започнете да развивате този вид логика, бих я нарекал групова логика. И ако имаме една индивидуална каузалност, причинно-следственост, която да се превърне в наш маршрут и в наш тренинг, постоянен тренинг, в един следващ момент следващото ниво е свързано с разбирането на груповите тренировки и съответно ние трябва да разбираме не само своите обстоятелства, а и обстоятелствата на другите. Това имаме да правим отново и отново. Да притихнем. Най-често груповите обстоятелства са свързани с повече притихване. Нали така? Едно е да се успокоиш, друго е да успокоиш останалите. Представете си ситуация, която изисква да останете спокойни, нали така? Във фирмата или нещо елементарно, спрява е тока или няма вода. Хората са свикнали да се паникьосат и са свикнали да реагират по определен начин. Естествено, вие искате да овладеете себе си. Следващата ви задача е да овладеете поведението на другите. По време на път също, ако е запален полет, ако е свършила колата в фоайето и така нататък. Окей. Моля да си припомните за правилото за 5. Ако този въпрос и отговор ви засяга, намерете 5 души, на които да препоръчате да изслушат този запис. Изключително важно е това, защото каквото правим за другите, всъщност правим за себе си. И когато работим по карма, по кармичното осъзнаване, по кармичната ни интелигентност, когато развиваме кармично логическо мислене, много е важно да имаме в контекста си, в обкръжението си тази нагласа и това умение. Тоест хората около нас също ни е нужно да разсъждават така. Защото ако те не разсъждават така, ние имаме противна логика, нали? А има свят, в който, примерно, на червено не се минава, има държави и градове, в които обикновено в развиващите се страни, там червеното не значи нищо. Okay? Там винаги е жълто и всички преминават на всички знаци. Много е важно, когато за вас червеното означава спри, зеленото означава тръгни или продължавай да караш, хората наоколо да имат същото предвид, нали? А не червено да означава наби спирачки, за едни, а за други да означава пълна газ. Окей, супер. Разбрахте ме и така. Кармичната, каузалната причина, следствената интелигентност би следвало да бъде интелигентността на обкръжението ви. И колкото по-рано обкръжението ви развива такъв тип интелигентност, толкова по-добре за вас, толкова по-добре и за тях. Защото иначе разминаванията стават големи. Вашите поводи, вашите причини, вашите стимули, вашите решения ще са непонятни за другите, ако те не разполагат с това ниво на съзнание. Така че, много ви моля, направете необходимото за това хората около вас да имат тази култура. Култура на причинно-следствено осъзнаване и анализ. Оттам нататък решенията, които те взимат, ще са различни. Нали така? Окей. Okay. И точно както днес музиката е малко разсейваща на фона, по същия начин поведението на хората наоколо ще е разсейващо. И ние трябва да сме готови за това,
защото едвам контролираме себе си, едвам сме успели да владеем собственото си психично здраве, психичен баланс на гласите си, едвам сме успели някои от нас да сложат край на лошите си мисли и в този момент ни връхлита същото състояние на колегата или на съседа, на близкия ни човек, на значимия ни друг. И тогава какво се оказва, че ние много сме се надявали те да са решили своите проблеми. Но всъщност това няма как да стане. Ако вие сте минали през личното си чистилище, това означава някои от нас сме минали през загуба, скръб, през болест, през лечение. Ако сте минали през личните си изпитания и всеки ден сте се занимавали с това с часове, ако вие сте ходили на практики, ако вие сте ходили на всякакъв вид упражнения, нали разбирате, и то с месеци наред, някои от нас години наред, и всеки ден сте правили усилия, то откъде изобщо може да ви дойде идеята, че един ден ще отворите очи и човекът до вас ще има същите резултати, които и вие. Вие се гордеете с това, което сте постигнали, но вас ви делят 5 години, например. А 5 години, каквото и да си говорим, това са близо 2000 дни. Тези 2000 дни как се преодоляват? Не говоря просто за минали 2000 дни, а говорим за 2000 дни на път. И така, много е важно непрекъснато да компенсираме разликите и да комуникираме разликите помежду си. Много е важно да поемаме на път заедно. И ако ви се появява сега мисълта, че то е изобщо възможно ли да преодолеем това различие, отговор е, разбира се, във всеки един момент можеш да почнеш бавно, спокойно, без напрежение. Не забравяйте, че това, което говорим в момента, това, което обсъждаме, е форма на вътрешна интелигентност. Вътрешно означава вътрешно присъща, т.е. такъв тип култура може да бъде възпитана във всяка възраст. Естествено, няма да е толкова силен навикът да разсъждаваме така, колкото другите ни навици, да разсъждаваме по друг начин, но винаги е възможно да поставим такъв тип условия. Кажем, хайде да разсъждаваме по този начин. Хайде да сложим очилата на логика, на каузалния логик. Или хайде да сложим очилата на кърмичното мислене. И хайде да разгледаме нещата от кърмична перспектива. Например, и така. Като игра, като забава, като обсъждане, просто го правите, като вид дисциплина, тренировка и така. От тази гледна точка нека да обсъдим нещата. Това може да направите винаги и в екипа си. Няма значение, искам да ви кажа, че децата разбират също толкова добре, колкото и съпрузите. Съпрузите толкова добре, колкото и шефовете. Шефовете толкова добре, колкото и ядосаните хора. Капризните, всички са наясно. Бих казал, че това е ниво на съзнание, което е достъпно за всеки един. От нас се очаква само да го активираме. И така се живее в отговорен свят, така се живее в морален свят, защото в противен случай, какво ще се окаже, че морала е нещо, което е форсирано на едно непослушно стадо или едно непослушно поколение или обкръжение. Моралът е форсирана регулация, законност. И какво правят естествено хората, които не са съгласни? Те се противопоставят, пречат, разрушават, нарушават. И така това не ни устроява, нали? Всички знаем за какво става дума. Модерният свят ни дава доста илюстрации на това, доста добра картина. Окей, супер. И така, какво представлява груповата карма? Мислих си за примери, които мога да дам. Много от нас казват, че семействата им страдат, какво да направя. Или попаднахме в катастрофа, или изгубихме пари, или аз съм окей, обаче съпругът ми няма работа вече 5 години и не може да си намери. Преди беше добре, или какво да правя, ако загубим пари в семейството, или ни ограбят. Аз съм добре, примерно, обаче брат ми започна да развие проблеми с алкохол, майка ми се поболя от него и така нататък. И така, редовно ще имаме такива проблеми. Някои от вас съобщават, че около тях има хора, които имат силна зависимост от опиати, упойващи вещества, от хазарт. Това са проблеми, които завличат цялото семейство надолу. Спънката, пречките на един човек могат в един момент да се окажат катастрофални за цялото семейство, дори за целия род. И така, оказва се, че някои от нас могат да повдигат, но имат други от нас, които са благословени с, и може да кажем, дарени с проклятието, да, затрият целия ни род и всичко, което сме постигнали. И така, имаме индивидуална карма.
припомням за кармата нещата такива, каквито са. Нещата такива, каквито са около нас. Феномени, събития, нещата, които ни се случват, всъщност са дошли от нас. Ние сме ги случили. Тоест, ако има сценарий, ние сме режисьорите на този сценарий. Ако има сценарий, ние сме сценаристите на този сценарий. Забравили сме го, защото е минало време, но ние сме тези хора. А гледаме крива къща или права къща, гледаме красива постройка или грозна постройка, ние сме тези, които сме архитекти и инженери на проекта. Ние сме инженирали, ние сме дизайнирали проекта или ние сме го одобрили. Окей, това трябва да си спомняме. Това е индивидуалната карма. Карма означаваше действие. Карма означава помислил съм го така. Затова ми се случва така. Карма означава казал съм така да бъде. И това така е станало. И съм го повтарял много пъти. Действал съм така сякаш. Или като че. Или за да. Действал съм за да постигна едно или друго. И да, то се получава. И така, всяко нещо, което ми се струва, че се случва, съм го случил аз. Аз съм го поръчал. Аз съм господарят. Аз съм онзи, който е искал изпълнение на договора. Нищо, че не си го спомням. Окей? Човек може да каже отново, добре, да, аз не мога да поискам да ме боли. Не мога да поискам живота ми да рухне. И да, и не. Може да не иска живота ти да рухне, да си иска от други неща. Например, искал си всички да разберат, примерно, че брат ти не струва и че съпругът ти е лош човек. Желанието си този човек да бъде уличен. Желанието си този човек да разберат всички колко е лош. Ако това желание е по-силно от това живота ти да не бъде разрушен, повярвай ми, този сценарий, в който си наливал повече, ще бъде изпълнен. Още малко за семейната и родовата карма. За семейната и родовата карма. Представете си как всеки от нас има превозно средство. Нали така, всеки кара автомобил. Сега си представете, че заедно пътуваме в самолет. Всеки от нас е стигнал до летището с кола. Нали така, оставяме на паркинга или наш близък идва с нас, паркираме я, той ни изпраща, после той се връща с колата, а ние от тук нататък поемаме с самолет. Окей, събираме се с 200 души на борда, с които доскоро не сме имали нищо общо. Рядко познаваме дори един човек на борда на самолета, най-много да срещаме един и двама познати. Окей? Това е ситуацията. Значи, вие имате едно превозно средство до летището. От летището нататък минавате на друго превозно средство. Нали така? В момента, в който се появите, в момента, в който излезете на портала, на гейта, на ръкава, в момента, в който прекрачите вратата на самолета, вие вече сте в ново превозно средство. И там вече законите са други. Окей, всеки е дошъл със своята карма. И вие вече имате групова карма. Така е. Това е груповата карма. Имате едно превозно средство, it's a vehicle. Имате кармичен инструмент, кармично превозно средство, кармични зависимости. Окей, това е. И после имате групова карма. Как ще завърши полета за вас, зависи от баланса, кармичния ви баланс. И това, което всички вие сте направили по-отделно и заедно в различни комбинации. Много интересно. Дали ще кацне самолета или няма да кацне, как ще кацне, всички ли ще оцелят, всички ли ще бъдат невредими. Това зависи не просто от самолетната компания, това не зависи просто от пилота, това не зависи от заместник, помощник пилота, това не зависи от стюардите, стюардейсите, това не зависи също и от колите, които управляват. Това зависи от толкова много неща. Помислете си, зависи дали човек е в РВД-то, в кулата, е спал, дали е употребил алкохол, дали съпругата му е болна или се е изпокарал с приятелката си. Толкова много неща зависи. Дали са му обявили фалит или банкрот. Толкова много неща зависи как този човек, например, ще реагира. Дали ще реагира на време, дали няма. Дали ще касне самолета, зависи от това дали пилота е преценил нивото на горивото. Съответно, при чакането на опашката за кацане е съобщил нивото на горивото, т.е. колко керосин има в резервуара. Как ще кажа, няма резервуар, имаме за час или имаме за 5 минути още гориво, иначе падаме. Толкова много неща зависи. Зависи от това контролиращия пилот или съдействащия пилот, дали подпомага главния процес. Зависи естествено и от умението на стюардесата да
се справи с пристъпите си на паника или на истерия, нейните проблеми с нейното здраве, примерно, или с найема. Толкова много неща. Има значение как реагира човека на първата седалка. Има значение в бизнес класа. Има значение дали има опашка от 4 или 5 човека в задната част на самолета при туалетните. Толкова много неща всъщност се отразяват на цялото. Помислете си, всичко това се случва. Нали? Ние се качваме на една обща сцена. Не просто на едно превозно средство, на едно общо превозно средство, което всъщност е наблюдавано. Всеки от нас е извършител, актьор. Спомните ли си, имаше една известна фраза, приписана на Шекспир. Целият свят е сцена, всички ние сме актьори. Има кармичен превод на тази тема, бих я нарекал, или на тази фраза. Stage, setting the stage. Да, има едно такова място, има такъв стадий, има такова статукво. Stage означава стадий на развитие, също стадий. Докъде са стигнали нещата? Статукво, кое е установеното отношение, кое е установеното случване, феномените, събитията, отношенията в социума, в общността. И всички ние сме. Актьор всъщност означава извършител. Actor. Actor on a stage. Ние всички имаме своите действия, своите постъпки. И освен индивидуалните, които ни засягат, ни засягат и груповите, нали? Не можеш да влезеш в туалетната, ако не е опразнена. И така нататък. Окей, разбирате идеята. Не можеш да получиш допълнително газирана вода с лимон от стюардеста, ако тя в този момент носи примерно допълнително мъфинче на човека, който вече си поръча втора чаша вино и така нататък. Ако изобщо тези неща стават. И така ние имаме групова карма, нали? Разбирате какво означава това. Доста по-сложно от индивидуалната карма. На нас много ни се иска всички да си решили проблемите, но пак ви припомням. Ние се занимаваме с хиляди дни, с нещо, което останалите дори не са почнали да се занимават. И е немислимо, нереално, много наивно да се надяваме те да са разрешили проблемите си. Значи, час по-скоро трябва да започнем много спокойно, точно като да са пуснали алармата. Час по-скоро и много спокойно. Час по-скоро няма никакво време и едновременно с това супер овладяно, невъзмутимо, трябва да подеглим към изхода. А кой е изхода? Изходът е да започнем бавно да информираме другите и да разчитаме на тяхното съгласие. Точно като стюардите и стюардесите. Моля всички да запазят спокойствие, без паника. Окей, това се нарича crowd control. Човек трябва да е обучаван в управление на обществените събития, прояви, поведението на хората в тълпа. И естествено, че много от нас усещат, че силите са изчерпани и че те нямат умението да се справят. Точно за това ни е нужно тази култура да бъде обща. И пак ви насочвам към самолета. Не случайно на всяко място има инструкции какво да правим при авария. Навсякъде ни казват аварийните изходи са натам. Всички ни подготвят да симулираме криза, да симулираме катастрофа, да симулираме неща, които ние всички вярваме, че няма да се случат. Но трябва да сме готови. Защо трябва да сме готови? Защото ни е нужна общата култура. Ние трябва да имаме съгласувана култура. Съгласувана култура на уважение, на отношение. Затова има визуална комуникация, затова има табели, които указват на тук е пътя, на там е пътя, там може да си вземете багажа, там може да се измиете, там може да правите нещо друго. Ето тук може да си купите чай или кафе. Тук има примерно храни. Тези храни можете да ги качите на борта, тези не можете и така нататък. Ето това е. Културата всъщност е синхронизация и хармонизация помежду ни. Акордиране, построяване, подравняване. Груповата култура ни е нужна, защото груповата карма е въпрос на групово отношение. Всички да почитаме възрастните хора е такъв тип взаимна настройка и подравняване. Всички да уважаваме жените, да не им посягаме, да ги пазим, независимо дали сме мъже и жени, да пазим тяхната чистота, защото тяхната чистота е чистотата и здравето на поколенията, защото това е обществото ни само след броени години, защото това е бъдещето ни, управлението ни, здравеопазването ни също. Окей, толкова много неща, защото това е националното ни богатство.
да пазим децата, да пазим жените, да пазим възрастните, да се отнасяме добре с околната среда. Това всичко е обучаване в, бихме го нарекли, общата култура или социално приемливо поведение. Но не забравяйте, че това е и каузалност. Тоест, ние се тренираме каузално. Causal training. Причинно-следствени тренинги. Ние постоянно биваме инструктирани в ежедневието си, без да го осъзнаваме. Можете да си направите труда днес да се озъртате по пътищата внимателно и да наблюдавате всъщност колко указания има. И вижте през колко указания всъщност минаваме дори само от пътя от къщи до работа и от работа до вкъщи. И ако няма тези указания, кой ще знае какво да прави? Кой ще знае какво да прави? Така е с груповата карма и с груповото съзнание. Още един пример искам да ви дам. Спомнете си, нали, индивидуалната карма е като индивидуалното превозно средство. Груповата ни карма е като групово превозно средство. Ние трябва да сме осъзнати и за двете нива. И да не се надяваме, обобщавам, да не се надяваме другите да имат тази култура. Ние трябва час по-скоро да направим тази култура достояние на околните, защото в противен случай сме заплашени. По същия начин, както пътуваме по магистралите, друг пример. Нали? Ние всички трябва да знаем лявата лента, средната лента, дясната лента за какво са. Трябва да знаем лентата за аварииралите, мястото за отбиване. Okay? Защото в противен случай ще настане хаос. За нас е важно, защото този хаос ще ни блокира. Може да не стигнем на време, може да не стигнем невредими, може да пострадаме от инцидент, може да загубим здраве, живот, може да загубим близки. Много е важно всички да се подчиняват едновременно. Виждате ли, нормалната скорост на човека е между 2-4 км в час, но ние се качваме хиляди наред. Хиляди едновременно. Се качваме на превозни средства и пътуваме 20 пъти, 30 пъти, 50 пъти по-бързо. 50 пъти по-голяма скорост. И понякога се разминаваме на метър или на сантиметри от челен сблъсък. Представяте ли си какво означава това? Колко е невероятно всъщност. Колко пъти сме надминали скоростта, която ни е предвидена за това тяло. Ето това означава групова карма. Групова карма означава всички едновременно да сме подравнени, да сме акордирани, да сме настроени, да имаме тази култура и да пазим себе си и другите. Колко малко мислим за това, нали? Така и с живота. Добре е да мислим за правилата на движение, добре е да мислим за другите, добре е да мислим за себе си. Когато става въпрос за кармичен баланс, ние всички паркираме колите си пред заведението, някъде в страни, и заедно влизаме и сядаме на една маса. Компанията, семейството и после едновременно поръчваме. Всеки има пари в портмонето си. Нали? Всеки има разходи. И едновременно с това, когато седнем заедно да обядваме, седнем заедно да вечеряме, ние правим обща сметка. Обща сметка. И така, от тук нататък много неща имат значение при плащане на сметката ни. Рано или късно ние трябва да я платим. Нещо поръчваме, нещо ни носят и нещо плащаме. И тук вече всеки от нас има баланс, индивидуален баланс. И този индивидуален баланс е един или друг, но имаме и групов баланс. Груповата ни сметка, например, е 110 или 220 лева, 330 лева. Имаме да я платим заедно. Дали някой ще плати повече, защото е консумирал повече, или ще делим поравно, или всеки ще плати колкото... Това вече е въпрос на споразумение. И така, каква е участта, каква е формата на участие, какъв е обема, какъв е предела, мярата на участие на всеки един от нас. Това също има отношение към груповата карма. Естествено, трудно ще изчерпам в 25 или 30 минути темата с груповата карма. На изток се отделят години и то в напредналите класове да се изучава този вид карма, но и давам идеи. Молбата ми е това да стане част от вашата интелигентност. Още нещо. Обърнете внимание, ако дойде един счетоводител или един кредитен инспектор на масата ни, докато вечеряме, и каже, хайде да видим сега колко пари дължите всички. И ние казваме, ето сметката дойде. Не, то казва, не сметката. Не сметката. Сметката е 220 лева, видяхме я. Аз говоря за други пари. Колко са ипотеките на всички вас тук? Окей, вие сте 7 или 10 човека в момента. Сега да видя средно колко ипотека имате. Ако е 40 хиляди или 50 хиляди средната ипотека тук, ипотечен, размера на ипотечния заем, то тук вие дължите между 350 хиляди 500 хиляди, казвам ви го от сега. Едно е да имаш да плащаш сметка от 300 лева или 220 лева, друго е да имаш сметка от 350 или 500 хиляди лева. И така имаме малки задължения,
имаме големи задължения, малки индивидуални, малки групови. Големи индивидуални, големи групови. Задлъжняването и изчистването на заемите. Мислете за това, мислете за баланса. И кармично е по същия начин. Толкова за груповата карма. А груповата карма засяга здравето ви, засяга финансите ви, засяга материалното ви положение. Груповата ви карма естествено засяга отношенията, интимността, съкровената близост, семействеността. Груповата ви карма засяга отношенията и естествено високите нива. Груповата карма засяга интелекта ви, волята ви, духовната ви реализация, живота, смъртта, всичко, всичко, духовното ви наследство. Ако щете, дали ще отидете в рай или в ада, или в чистилището, също. Използвам го в кавички, но също е групова карма, т.е. имате индивидуално къде бих отишъл и после групово къде бих отишъл. Анализирайте каква е кармата в семейството, физическото ви семейство, ами колегите ви, хората, с които практически прекарвате над една трета от денонощието си. Ако имате група за подкрепа или група за духовни практики също, толкова много неща зависят от груповата ви карма, а тя е там. Тя е различна много често, при някои е еднаква, при други е различна. Много от нас търсят спасение в църквите или в йога групите. Първоначално излежат да го намират, после се оказва същата история, точно като с първия и втория съпруг или новото гадже. Мислете за това. Мислете за това, анализирайте какви са уроците, какви са задачите на едното място. И последно завършвам този път, обещавам, завършвам. Най-важно е как се отнасяме един към друг, т.е. непосредствената, най-бързата карма, която създаваме. Спомнете ли си? Актьор, актер, извършител, онзи, който действа, действащо лице. Актьор означава действащо лице. Важно е това действащо лице на тази сцена, в този епизод, в този отрязък, как действа. И как действа в ума си, какви са мислите и нагласите на този човек, може да разбереш само по репликите, най-вече по постъпките. Най-вече по постъпките. Така че постъпките са карма и по тях ще разбереш смисъла на репликите, защото те могат да бъдат тълкувани по много начини. И разбира се, кои са дълбоките мисли и кои са дълбоките задачи. И така, желани много-много хармония. Припомням ви правилото за 5. Поздравявам всички онези, които задаваха въпроса и станаха причина за това тълкуване. Моля ви да го имате предвид, моля ви да го чуете няколко пъти. Направете си обобщението, разпишете си, направете си мисловна карта. Окей? Помислете си за груповата карма, груповите превозни средства, за самолетите, колите. Спомнете си за масата отново, спомнете си за сметката, индивидуалната сметка, поръчките, които сте правили, наличието в портмонето или в кредитната карта. Някои от нас няма да могат да дадат кеш, защото имат само по кредитна карта, не са изтеглили пари преди да влязат. Окей. Някои са забравили, че са поръчали и това. Колко интересни неща се случват. И груповата сметка в дългосрочен план, големите кредити, големите ипотеки. И така, това са различни потоци, различни обеми, задлъжнявости, различни обеми погасяване. Желавам ви спокойствие, спомнете си за това как, въпреки че е напрегнато и понякога се чува алармен сигнал, ние трябва да запазим спокойствие, да притихнем и да помогнем на другите да стигнат бързо и информирано, експедитивно, без паника до изхода и да живеем по-добре. Аз съм Ясен Николов и това е Сила за карма. Въпроси и отговори. Сила за семена.